За да бъдеш номер едно, най-важното е да повярваш, че човешките възможности са неограничени и да работиш всеки ден, за да го доказваш на практика. На това учим спортистите в тази зала. В моята работа е наложително да бъда постоянно в крак с най-новите тенденции в нашия спорт. Пътуването и личните контакти в момента са ограничени, но винаги има решение. За мен това са истински неограничените мегабайти от Viva.com. За първи път нямам никакви притеснения, че високоскоростният интернет може да се изчерпи в даден момент. Имам пълната свобода да гледам колкото и каквото искам по всяко време. Не съм си представял, че подобна оферта е възможна, но човек винаги има какво да научи. Предизвиквам ви, споделете наученото с ваш близък. Доведете приятел в Viva.com и нека той стане част от отбора на неограничените възможности, като избере един от двата Unlimited плана. Така ще дадете шанс на ваш близък да общува по съвсем различен начин и ще има награди лично за вас.